От преди 10 години така наблюдаваме съществен интерес на хората, които избират Банско и за свой втори дом и за дом и място, в което могат да работят. Това са именно дигиталните номади, хората, които идват от целия свят, избират Банско като едно уютно, гостоприемно и удобно за работа място. Днешните технологични възможности позволяват на хората да работят по целия свят, но те избират места, които наистина са много приятни. Yeah, it's a hidden gem of entrepreneurship, I would say. So there's a lot of people here from all across the globe trying things, doing things, building businesses, bouncing ideas off each other, profiting from each other, and it's just a very nice atmosphere to grow something. And yeah, once your brain is too full, you can always go to the mountains, look at nature, relax again, go to the hot springs. It's a great place to be. On s'est retrouvés début février, arrivé avec Lausanne. Il y a une gentrification qui est liée, je pense, malheureusement à des personnes comme nous, mais aussi à beaucoup de Bulgares qui quittent les villes.